И давам думата на господин Димитров, тъй като той явно очакваше да чуе повечето мнения, за да се включи. Заповядайте. По регламент имате право на 5 минутки. Благодаря ви, госпожа председател. Уважаема госпожа председател, уважаеми дами и господа общински съветници, господин кмете. Много добре се запознаваме. От 11 години съм председател на кооперация, всички ме познавате. За първи път идвам на сесия на общински съвет и страшно много съм възмутен. Тия сесии съм ги гледал само по кабелната телевизия, но в момента е срамен позор. Тук са и селските кметове. Някои от тях ги няма. Нека те кажат за толкова години колко пъти преди обществен дебат, местни данъци и такси, такса смет, колко пъти, господин кмете, ви сте отшли в селата и сте направили събрание. Както и по закон. Нормалните демократични страни точно така става. Вие знаете ли в село Александрово, че има 7 незаконни сметища? 7 незаконни сметища. Има 52 къщи, които не се обитават. Каква такса смет вземате на тези хора? Те ги няма, те умрят. Може ли при положение, че ви не сте питали хората, гласоподаватели, които са ви избрали, и аз съм гласувал за вас. И не случайно от тая висока трибуна искам ви преди Коледа да се подадете оставка. Но това накрая. Аз съм възмутен като гражданин и като данъкоплатец, че ви знаете за проблемите в селата, обаче се ривате главата, както Щраусов казва. Нима не знаете в Александрово, че не е направена беседка, че парите са оползотворени. Нима не знаете в Александрово, че се взима казана, който е на кооперацията, че се взима магазина. Тодор Иванов го знае много добре. Вие това не го знаете. Нима не знаете, че кметския наместник не ходи на работа от 10 години. И ви го толерирате. Комисията Кушнев го осъди. Комисията Кушнев го осъди. Искам да ви направя забележка. Защо? Темата не е такса битови отпадъци. И зато ще... Няма да коментирам Добре, връщам за такса битови отпадъци. Моля, да. Така, такса битови отпадъци. А нема сега не иди зимния сезон. 10 години кооперациите по селата правят си го почистване. Пари никой на нас не ни дава. Ни го правим на добро начало. Господин кмете, много се извинявам, обаче няма как да стане вашата работа. Виждате в момента, че хората в момента нямат пари. 4 промила са нищо, обаче за бедния човек са много. Не може един да прави къща за милиони с басейни и да плаща колкото един примерно на село и на обикновена къща от 55-та година. Вие това трябва да го направите, като ако сте дълновиден кмет и ако сте човек, който действително мисли за гражданите. Тия граждани, които са гласували за вас. И аз, пак ви казвам, срамувам се, защото ви тук отчитате дейност. Кой по-намалил таксата, кой по-се доказва като общински съветник? Ами, срам и позор е, хората в обекта се предават директно. И за последно ви казвам, искам да ми отговорите. Защо ви като знаете, че в Александрово нищо не са вършили? За ваши хора, колко пъти направите събрание, колко пъти ме извикахте мен като работодател, защото знаете много добре, че аз съм ви помагал на вас в местните избори. Вие сте идвали на крака да ми съмолите. И селото ще го кажете. Колко пъти ви дойдохте да кажете нещо за селото? Това пак казваме извън днешния дебат. Слушаме мнението ви за размера на такса битови отпадъци за 2015 година. За размера такса битови отпадъци, решете го, решава го Общинския съвет, но вие не сте си свършили работа. Вие трябваше да направите обществен дебат не с хората от общината, с гражданите. Къде са фирмите? Къде са фирмите, които внасят данъци в тази община? Има ли един бизнесмен? Кажете ми кой е тук бизнесмен? Освен господин Караджов, но той е общински съветник. Съжалявам, че отново трябва да ви прекъсвам. Няма нужда първо да крещите, чува се с микрофона. Освен това искам да ви кажа, че е провеждано обществено обсъждане, на което явно вие не сте присъствали. Вижте сега, за да присъствам, примерно, аз като работодател трябва някой да ме покани. Аз не мога да го самича. Значи вие сте напоканили. Кажете ми кой от председател от кооперацията е бил поканен. Ние сме най-големите работодатели. Няма да влизаме в дебат, продължаваме да ви слушаме. Господин Кмета може да ми отговори
Като не, аз съм му нагласил един подарък за Коледа, да е жив и здрав, да са живи и здрави неговите лица, нали, неговото семейство, а пък ще се видим на година живот и здраве на изборите. Благодаря ви, господин Димитров. Приключихме с дебатите. Само едно изречение. Ами, имах да взема, исках да взема думата и... Ами съжалявам, да прекратихме дебатите, давам думата само на господин Димитров. Преди да го... Да. Закон е, господин Влад. Ако е чак толкова много важно... Това е да правиш мусулманско... Добре, колеги, преминаваме към гласуване. Дано ли си като киракте? Приятел ден ще ви Преминаваме към гласуване. Колеги, понеже не работи системата за гласуване, а гласуването, т.е. по нашия закон, се изисква поименно гласуване, за това ще започна да чета имената на всички колеги, които да обявят. Моля? Какво ще гласуваме, госпожо Георгия? Извинявайте, последното изказване ме разконцентрира, извинявайте. Всъщност аз съм записала едно предложение за промяна, това беше на господин Симеонов. Поправете ме, ако има друго. Само господин Симеонов направи предложение за жилищните имоти да бъде приет промо 400. Така, извинявам се още веднъж, подлагам на гласуване предложението на господин Симеонов в промяна на проекта, последния проект за решение. Така че, моля ви, вие казахте само за жилищните 4 проекта. Аз съм записала.